Една пета повече винетки, купени през първия месец на годината, сравнено с предходната. Това показва числата на АПИ, въпреки срива на новата система, който блокира продажбата в първите дни на годината. Има ли още проблеми и какви? Валина Сашева работи по темата. Здравейте, винетки много, но проблемите вече били по-малко, уверяват от пътната агенция. Най-вече с плащането два пъти на един и същ стикер и сгрешени номера на колите. Според АПИ в последните дни на декември и целия януари са купени с 440 000 повече винетки, отколкото миналата година по същото време. Откакто е в сила новата онлайн система, в хазната са влезли над 70 милиона лева за повече от милион закупени винетни стикери вече електронно. По-голямата част от винетките са купени за леки коли, над 70% от всички. До 16 август, когато започва работа системата за тол-таксите, електронни винетки ще се изискват и за тежкотоварните автомобили. Сивета Шилигарова, работихме по темата. 97 лева изгорях. Джоба на Атанас Дамянов пламнал след негова лична грешка. Купил си нова кола, още не изнаял номера, но отишъл в бензиностанция да й купи винетка. Без да се замисля много, погледнах кой е номера на колата в документа за гражданска отговорност. Но тази гражданска отговорност все още се води на стария собственик. Съответно ми издадоха винетка с номер, който не съществува в КАТ. Веднага опитал да се поправи. Помолих да се направи корекция, т.е. да анулират тази старата винетка. Те казаха, че не е възможно. Че е невъзможно, от АПИ потвърдиха. От съображения за сигурност. Компютъра прави само това, което му казваш, а не каквото искаш. И няма как в момента или в бъдеще да коригираме номера, защото това, ако го погледнем от друга страна, създава идеални условия за манипулация на системата. Грешки с номерата се случвали единично, но са за сметка на хората, обясняват от АПИ. Аз няма да бъда единствен, който е направил грешка. Все пак смятам, че трябва да се направи нещо, за да може да се правят корекции, не за в последствие, а в момента. Както беше в моя случай, просто при мен се касаеше за 1-2 минути. Другия проблем в новата система, двойното таксуване, бил почти изчистен. Ние сме диагностицирали, например, 160 случая на двойно плащане. Това е значително малък процент. И от 5 януари нямаме вече постъпили жалби за такъв тип плащане. Ако все пак заради технически проблеми стане така, че платите винетката си два пъти, можете да подадете молба и парите ви да бъдат възстановени. Недоразумения се случват и на хората с увреждания, понеже в сайта на тол управлението не пише те да имат винетка. Е, сега го проверявахме. Търся да ви покажа, нали? Е открита винетка до този момент. Подала съм на 11 януари за винетка и до ден днешен нямам винетка. От тук ми е издадена винетка, но нямам винетка. Винетка Валентина има, обясниха от тол управлението. Но за сега на сайта могат да бъдат проверени само тези, за които е платено. По закон хората с увреждания получават безплатни стикери, издадени са около 134 000 до края на януари.